Это жена болгарка или друга? Болгарка. Майка болгарка, не, не знаю, где. Башта. Не, и вы ты болгарка? Болгарка. Да, писета и даже не имели. Сычка, я думаю, ты как со воспрямаш ты, наверное? Как? Важно, как сърцето ти, как сърцето ти, как говориш, дали болят. Може в паспорта ти напиши, че си румънец, важно ти как се чувстваш. И как го предаваш на поколенията? Тук имаме македони, ти слушат на апарато македонци. Ние като чуем българи, не. Сърцето си. Хубаво. Тей, всякой си би. Те цинцари, нали? Цинцари. Македонци цинцари. Да. Те. Така, разбират ли македонски, български? А, знаят, македонски, знаят. Наше, разбират ли български? Да, знаят. Защото македонски, български е... Ама тъй ли, как да ти кажа, дед живяте, че има български, знаят български. Дед имаше село турци, знаят турски. Ама знаят. Аз от дед научил. С децата от майка ми не знаеше български. Баща ти знаеш? Тати знаеше, да. Мама не знаеше. Ма с децата, махарата ли играем, да, да. Тъй като се приказваше. Не ера политика, как би ти казали, като сега. Тук се... По-естествен път, по-естествен път. Да. Нормално, за... Все пак си такъв и го научаваш. Да. Ето е хубаво, ние то искахме да разберем някакви... Ние от София са? Не, ние от Силистра. От Силистра са? От Силистра е дружество. Имаме фундация. Фундация, която изследва въпроса. Старите ни заминалата, видиш, оттам са. Ние сме си там, оттам са. Ние нямаме тук. Да, да. Ние сме си българи от Южна Добруджа. Южна Добруджа не сме си там. Ари, у него демократ, а Бугар, да, врял се от пънка, но... Кажи сега. Я ма на дела город. Зими, да те. Къде са родовете? Къде са ти родовете? Имаш род в България? Нова Чена. Горбеше тук. Нова Чена. Да, бе, дявол. Значи имаш род в Нова Чена, в България. 40 братовчета има. 40 братовчета. Рода е много. Ама ходиш ли на гости? Моята майка имаше 4 брати и 2 сестри. 2 сестри. 6. Те и всички са в България, си дева моята майка беше тук, че взе Румъни. Остана тук, остана 40-та година тук. 40. В България има много родови. Не ги знам. Като аз взел малка, като ти замина. Е, аз имал 12 години. Като заминати, от 40 години. Не ги знам. Краевската спогодба. Като дойда, тук... Идва ли? Идва ли? Е, дойда. Много време. Сега май 10 години... Не са идва. Като не ги видя. И повече му. Кстати, учина, младите ни напознават, ни не ги познаваме, да. Родовете се спръсват. Да, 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 се прекъсват. Ни те виждаш, ни ма виждаш. Ай, не хубаво. Хубаво, не хубаво, ма тъй и времето. Тъй и времето си. Ние ще ви покажем да дойдете в Силистра с някой път. Може да дойдете, ако имате сила. Ще дойдем, ако иска по... Ще ви закараме в Нова Черна да се видите с роднините. Аз може да дойда с момчета, че имат кола всичките. Аз бях с кола, но... И на 80 години да седеш. По-младите... Ще се возиш в колата, бе? Ще те закарат с колата. Да ти кажа с колата, с колата. Тежко? Сега да не... Не тежко, ма... На той време на 80 години ще... Лошо. Дай Боже да живеете. Сто? Сто? Поне сто. Сто и сто. Сто поне. Поне сто. Не трябва сто. Внуката си кала колата. Чакай малко, че дига да се... Да. Аз ходя пак. Да взема. Не прави дете. На старо време. Голима бурта. Упринеш. Пак. Ни са водя. Нищо.
Тъй време. До тази възраст е трудно. Като еш, колко ти еш, как да ти кажа, млад, отиваш дете искаш, правиш което искаш. Кът нас сега, ходи. В старе време, опа, ма боли кракото, ма боли кравата, ма боли... Възпричин не може да се праша. Да. Много се знае. На старо време ни се води. Ни се води. Вашите деца ще искате да дойдат до България? Ода, ода. Ода, знаят ли те български? Малко разбират те. Как те? Ама не четат, не четат. Не, не, не. Не, важно е да хортуват малко те. Малко да разбират. Ти ще кажеш нещо, той ще разбере. Разбира. Той ще каже нещо, ще разбере, но да продума, думата не може да го продумна. На момента се сеща, после може да забрае. Ако стоиш един ден, два или една неделя, ще разбере, ще влезе. А, ще ми трябва, на мен ми трябва за 10 дена да стоят там и ще говорят перфект. Браво! Аз забрал, дойди един, ако нямаш с кой да говориш. На шапките ще дой, ерам на консилка, не рек примат. Да. Вини он един полония, ще глам инвитат айче. Ну, ще ям. И той да майка имаше тука сестра. Да. Тука имаше брат, там имаше папа, брат. Ги няма се. Е, Путина, ги утина, ги у Бургария. Заминал в Бургария.